Граждани и медици излязоха днес на протест в подкрепа на врачанската болница. Те издигнаха плакати, призоваващи да не се закрива лечебното заведение и управляващите да помогнат за запазването му. Какви бяха мотивите на хората да изразят по този начин недоволството си? Искам болницата да остане. За всички болни ние се лекуваме тук, искам болницата да остане. Крайно време Министерство на здравеопазването да вземе някакви мерки по въпроса. Над година и половина е проблема. Редно е да се помогне. Лекарите работят без заплата и работят, давайки всичко от себе си, спасявайки животи ежедневно. Аз подкрепям лекарите във Враца. Искам те да останат. Ако днес тази болница бъде с 600 оставки, държавата губи. Губим ние като пациенти. Къде отиват хората от палиативни грижи? Не знам, тия хора трябва да се събудят и да разберат, че аз съм виновен, вие сте виновни. Всички сме виновни, защото ги търпиме да правят такива неща. Това е положението. Конкретна вина не знам дали има за това положение. Вината е на всички. На всеки човек е вината, защото си седи и си мълчи. На системи, на инжекции, за закуска тия две вафли стигали. Едната на Бойко да вземе за закуска, другата на Цветанов. Лекарите са категорични, че спешно трябва да се вземат мерки, тъй като положението е кризисно. Нещата не могат да продължат. Така, нашето отделение приема пациенти от цялата област, включително и от съседните области, и сме на ръба да нещата да прекратят преди изобщо да бъде разрешен този проблем. Тази вечер вече няма дежурен лекар в Уарил, във Враца. От тази вечер, тъй като наличният лекар е вече работи от 3-4 дни, трябва да си ходи вкъщи, а друг няма на практика, то се случва. Сега, ако докара човек катастрофа и кома, не знам, трябва да го карат на София най-вероятно, но за една кома това е. Ден преди предварително обявената колективна оставка на персонала на врачанската болница, част от лекарите депозираха заявленията си за освобождаване. Аз моята току-що я написах на жена ми и на колегата Тодоров. Може ли да кажа? И с колко остава тогава? Детско отделение с колко лекари? Ими доктор Цветков и доктор Горничка. Евентуално. Специално говоря за нашето отделение. Сме си написали молба предизвестия за напускане на лекари. И, примерно, аз моето съм го формулирал със следния текст. Със съответната абревиатура, господин директор, моля да ми бъде прекратен трудовия договор с болницата, считано от 6.11.2017. Това е предизвестие с едномесечен срок въз основа на член 326 от Кодекса на труда. Причината за настоящата ми молба е системното неизплащане на трудовите ми възнаграждения от страна на болницата в срок, както и невъзможността за осъществяване на медицинска дейност според правилата за добра лекарска практика поради недостиг на основни медикаменти и консумативи. Днешна дата. Това е. Да, сега то са и тук на колегите, аз ги събрах. Медиците са категорични, че трябва да се потърси причината за натрупаните задължения. Ако ги бехме изяли и спили, деца казват тия пари, нали, или си бехме купили нещо с тях, ще ги връщаме, нали? Ние не сме вземали нищо от тия пари. Ние до миналата година бехме с 660 лева заплата. Взимаше един лекар, ако не знаете, защото се говорят, нали, че искаме пари, че сме, какво беше там, не знам какви си. Искаме само едно нещо, ред и дисциплина. От нас и от държавата. Това е. Ние работиме, те ни плащат. Просто и лесно. Протестиращите спонтанно решиха да преградят един от възловите булеварди на Враца 2 юни и спряха движението. За да разговаря с тях, пристигна и кметът на града Калин Каменов. Той се ангажира да направи всичко възможно, за да не се стигне до затварянето на болницата. Правим всичко възможно болницата да бъде спасена, да бъде извадена от тази тежка ситуация. Никак не е лесно, защото дълговете трупани през годините, порочно трупани. Точно така. Лично според мен дори криминално трупани са толкова браво, много. Не че само лично според вас. Браво! Едва искаме, чуваме! Едва! Че са криминално трупани. Аз съм сигурен, че държавата ще ни помогне в тази тежка ситуация. Надяваме се. Но и другата част трябва също да бъде свършена, да бъде направено цялостно, задълбочено разследване. Защо толкова време болницата е водена до това тежко състояние да натрупа повече от 12 милиона дългове? За натрупаните над 12 милиона лева дългове той бе категоричен. В болница трябва да влезе и прокуратурата. И ДАНС трябва да влезе, ако трябва и ДАНС да влезе. За това, което се е случило последните години, в болницата лично според мен трябва да влезе и прокуратурата. Лекарите призоваха премиерът да се намеси в разрешаването на проблема, така че хиляди да не останат на произвола на съдбата.
призоваваме премиера в лично качество да се ангажира със случващото се и ако трябва да дойде тук на место да разреши проблема. Протестиращите са категорични, че ще продължат всеки ден да излизат и да затварят булеварда, докато не се намери конкретно разрешение. Те инициираха и събирането на подписка в защита на Врачанската болница, която да внесат в Здравното министерство.